Баткиро, добро утро, добър ден и добър вечер. От Якутск, най-студеният град в света. Си Баткиро от село Павел, леко атлета. Аз съм Антончо от село Войника, Ямболско. Шахматистчето. И сега шахматистчето ще ти изнесе една лекция. Не мога ти отрека, че от всички хора, които правят видеа в YouTube на български, ти си най-забавния, ти си най-интересния, за мен лично поне. И с Веско, и с тебе сме приятели, или аз поне така мисля. И не съм змия, но най-приятелски те предизвикам, брейк. Ти обидиш шахматистите. Оня ден гледам страшната новина, от всякъде поканиха страшен бум нашите състезатели по шахмат. Ако шахмата е спорт, аз съм космонавт. Колко пъти ти не се спря да лаиш, шахмата не бил спорт. Тихо малко е. Бачка тук с багера строи на центъра, че не можем да се чуем. Ти не се спря да обиждаш шахматисти. Шахмата не бил спорт. Всички шахматисти били някакви стъкалца. Не, не и те. И затова най-приятелски те предизвикам. Аз, шахматистчето, идвам от Якутск, Република Саха, далечен изток, Сибир, Руската федерация. Се качаме и сега днес на влакчето и иде от Търново по земя. Да, Баткиро, ще кажеш, Антонка, вървиш по този клет, моите момче. И да, може би си прав, но... Слушай, брейк, аз в тези ледени води, сибирски, съм врял кипял. В ледени води стопам топката, разбираш ма? Друг е мач от този път, нейката с фитнес джичета, разбираш ма? Малко по-друго е. Те явно не са ме разбрали какво искам да кажа. Едно не ме попита как да направя 50 лицеви опори една след друга. Колко градуса е днес? Минус 33 по балон за 50. В такъв случай. И никой не го питал, ако са правили 50 лицеви опори без да спреш. Ами че 50 лицеви опори някакво посъжение не трябва да са. 50 лицеви опори. Но ти ако ми кажеш направи 1000 лицеви опори за 24 часа, аз ще ги направя точно за 2 часа. И остане 22 часа, ще се почесам и ще се чудя какво да правя. Ага, да. Но ти още малко вземеш за 50 лицеви опори, ще пишеш програма. Като пита някой в YouTube, как да направя 50 лицеви опори, ти ще му кажеш, сега, не мога да ти кажа тук, ела в Patreon. Идва в Patreon, вика, хубаво Баткиро, в Patreon съм, кажи ми как да направя 50 лицеви опори. Ти ще му кажеш, то не е за всеки, то всеки ако можеше, трябва да си много качествен. То е за... не ти трябва 50 лицеви опори, моето момче. Не ти трябва. Не, 50 лицеви опори може да ги направя по всяко едно време, без да спра. Гледаш е брейк. Шахматистчето на минус 33-ка, Сибир. 50 лицеви опори. Без да спрям. На минус 33, пока сега ще. След като съм седял вътре в водата. Най-студения град в света, Якутск. Идвам брейкче. Ще покажа и сега ще изнеса една малка лекция, да видиш шахматистчета какво могат. Защото ти обиди шахматистчета. Шахмата не бил спорт, той не бил спорт, той не бил спорт. Или пък ония момченца, дето не знае кълбо назад как. Там такива кулинарни спортисти, химически спортисти, дето каза, за какво ми трябва кълбо назад? Аз му питам кълбо назад, не знае той къде ще ми трябва. И сега ще покажа кълбо напред, кълбо назад, да? Господ Баткиро обърка мача. Той не е някакви фитнес джичета. Дето като питаш кой е кълбо напред, кълбо назад, той не може да ти каже. Ей го дей кълбото. Ей го дей кълбото. Ще покажа и термометъра след малко. Ей го дей. Опа! Назад, напред. Ей го дей кълбото. Видя ли го? Да. И ще кажеш, що го правиш с разтворени крака. Да мога съм в позиция да мога да отреагирам по всяко едно време. Сега е нещо. Как да ги правя? Ейте или да ги правя? Ейте. Не. Покажи температурата, булка. Безгриме между другото. Сега ще ми сготвя една манджачка вкъщи. После бомбони. Ям. Антоно ми е лъжарото присъства. Даже да не е студент да снима. Покажи булка. Колко градуса е? 50 лицеви опори без да спрям. Иди джибелия. Вече е брейк. Обърка май мача малко този път, ама нищо. Някаква те се получава. Аз не съм някакъв фитнес джич. Дет не знае кълбо напред, кълбо назад как се прави. Ще ме извиняваш малко да поставя в ситуация цугцванг. Ма сигурно цугцванг не знаеш какво е. Не е на компютъра на английски, а на шахматен немски. Веско да не ти превежда, да слуша в час. Ама в спортното, като имахте час по шах и викаш на даскала, даскале,
Ма шахмата изобщо спорт ли? Ма той за какво ще ми трябва, но и за какво ще ми трябва и сега ще разбереш. Да, браво, много хубаво. Ма той не е спорт, бе. Той с нищо не допомага за твоето физическо и здравословно развитие. Освен да сложиш ни пенджо или ни очила и там. Аз моите внуци неща да са. Искам с друг спорт да се занимават, примерно. Ако. Защото за мен лично, за развитието на едно дете, не само че е спорт, ами е най-важен спорт. Защото е спорт, който се иска къл. Както си казал ти, комбинативно мислене, стратегическо мислене, не знам с какво си мислене, той те учи. Шаха. Да, сърцето е важно и буквално е в преносния смисъл. Но в войната, в битката от време оно, има и биткаджи, има и войни, има и генерали. А шаха брейк те учи как да бъдеш генерал. Разбираш, ма? Ленин ли е? Кой? Не мога да познае. Майче Ленин. Както и да е. Тъй, че брейкче ти викаш бягал сам на колко било? Да, голи до кръста. Ма минус 20, гол до кръста. Ами аз си развявам си байряка. Тук сега ще. Тук пантовки. Леда ги изява малко. Ще ме извиняваш, че напред си ходи. Но развявам си байрака на минус 30. А ти минус 30 го ужа само на картинка. Не иска и топло да има и предвид. В принцип на минус 40. Сега ще направи 50 лици опори. Ей го. Минус 30. Минус 30, то е лято вече. То е лято. Бяга се на минус 40 и на минус 50. Тъй, че не знам кой е на Еверест, кой е на Гаргабер. Кой лице се схвачил и кой се смех 29-ка. Ти спрей туда. Както да е. Идвам в Търново, не се състезавам с тебе, а те предизвикам ти мен да ме изпиташ. И накрая на изпита ще приключи така. Или аз ще се умря, ще кажа брейк, аз съм некадърник, признавам се, кажи какво да правя, къде трябвам, как да се поправя, ако има въобще такава възможност. Или ти ще измъриш мен да ме изпитваш. И ще кажеш, Антонка, стискам ти ръката, ти си горен за, да не казвам какво, за всичко. Кадърен си моето момче, поздравявам, шахмата е спорт. Иди, дебелия иди. А самия изпит, ако искаш боева подготовка, строева подготовка, нали старшина, ти ще го направиш като истинската там казармата ваша, дето е била. Ари като много разбира да му направя на строева подготовка аз. Аз ще му я направя, защото аз съм млад сержант от армията. Да, го изпълня тук е тъй, само да отиде нагоре да се върне, той не мога да качи, бе. Ще отиде догоре, го облека с пълно бойно снаряжение, с автомати, с каски, с шинели, с всичко. Той не мога да го качи, сигурен съм. Ще ми мобилизирали, България имала 500 хиляди. Какви 500 хиляди, бе? Ти 50 не мога да намерим, бе. Не 50 хиляди, 50 от младите. Като намериш 50, ела ми се обади. 50 не мога да намерим, дет да бъдат както ние едно време. Както кажеш, каквото кажеш, аз само изпълнявам. Ти си избери какво? Ако искаш на студеното, на топлото, на пясъка, калта, на тревата, по асфалта, където искаш, където кажеш. Ако искаш на пътека, ама нека да е техноджим, защото няма пътечки. Лайф фитнес, тя се измори, тя не може да ми бяга с моето темпо 1 час. Ага. Вика, не мога, вика да такова. Изморих се, до тук бях. Тъй, че избереш се кога, къде, на какво. И да. И като дойда от Търново да не кажеш, че не трябва на чисто. Не на чисто, трябва просто тук пия камес. Просто тук млякото такова, кобилско, заквасено. И стои малко можеш съм ти да опаша, ама де да се пашеш. Стой спокойно, иди. Качвам се на влака 4 дни до Красноярск, минавам през езерото Байкал. Нагостихаме там бурятите с конско мясо. Направиха ми бурятски доширак, хапнахме, пинахме и му викам на бурятина: ей, Слава Севракова вика, че в бъдеще китайците ще ви вземат Сибир. Какво мислиш по този въпрос? Той вика: ще вика, кой вика Слава Севракова или ваши пророчици? Вика, ние сме Чингис хани и китайците знаят да не се закачат с нас. Те не уважават. Викам, хубаво, продължаваме към Красноярск. Опа, на брега на Енисей. Дебелия иди. Брейк идвам. Не иска да го правя този видео. Обаче много хора ми писаха от шахматния клуб в Ямбол. Антония, кажи нещо и не мога да сега безучастна. Идвам. Река Енисей с Людмила, клуба на Моржа. Шахмат как спорт, говорит: шахмат это что за спорт? Да.
И интеллектуальный. Да. Он говорит, не, шахмат это не спорт, только там для очкарей. Да. Интеллектуальный высокий уровень надо иметь, чтобы в шахматы играть тоже. Да. Вот Кирил Брейка ще каже на работа в Русия. Дима да ти каже, шахмата спорт ли или не е спорт? Дима, шахмат это спорт или нет? Это спорт. Ей, в Русия ти казва спорт е. Слушаш ме? Куба на моржовите. Ще кажеш, ма ти пък какво знаят? Ми не знам какво знаят, ама седиме и тук. На пирони. Да не кажеш, че се държа за някъде. Не се държа. Стоим тук на пирони, въпреки че са малко детски, ама сега ме разпъваха тук. На кръст. С едни турби с пясък. Какво става? Красноярск, Сибир. Клуба на бялата мечка. И Димата от клуба на бялата мечка ти каза, шахмата е спорт. Господин Брейк. Да. Тези пирони са само за майстори. Шаолински и Ниян. А те в Красноярск, какво ли разберат от спорт? Те плуват по 30 минути на минус 30 в реката Енисей, ама какво ли знаете те? Направих малко набирания, полавихме с Димата, хапнахме сала, руска слонинка и обратно на влакчето тигляме към Волга. Спряме ние в едно село и продават риба на гарата. По принцип не обичам пушена риба, но като разбрах, че ушеваци са ги погнали, викам да ги подкрепя малко. Нали все пак съм улица. А пък ако беше ти, сигурно ще да им пуснеш донос, както докладваш Карбовски постоянно. Да. Аз даже чадър им направих с лицеви опори. Да, ты неправильно. Неправильно? О, хорошо, правильно тогда. Так надо? О, вот так, но. И тук един разбрач. Красавчик. Аз Костан ще гласувам, аз не гласувам, за такъв човек ще гласувам. Как няма гласувам? Той направи Русия отново империя, бе. Има кадри за всичко. Някой там, де говорят, що не отидеш в Русия, аз ще отида, на драго сърце ще отида. Там удъртях. Да варя. Що не бягали в Русия? Защото не ги искат. Хайде тръгни за Русия, да те видя какво ще правиш в Русия. Повече пари ще изкарваш от на запад. И по-добре ще живееш. Ама хайде отиди. То там има кадри, то там има лекари, има медицински сестри, има шлосери. Всичко имат. Всичко си имат хората. Те са си обучили кадри. Вие отидете там при онези тиквеници, защото те нямат. В България есть един блогер и он говорит, что в Българии никаких кадров нет. На Западе тоже кадры нет, и поэтому на Западе они постоянно искают новые иммигранты, потому что у них кадры нет. А говорит, в России никогда не искают иммигранты, потому что в России все кадры есть. Есть кадры в России. Вот сейчас объясняю. Аз ще ти преведа с две думи. Кадри няма. Идвай. У кого-то высшее образование, у кого-то Да. техникум. Дефицит тоже есть. Да. Надо вот именно 5-й разряд, 6-й разряд. Не хватает людей. Берут всех попало. Даже сейчас вот посмотри объявление вот про работу. Можно без опыта работу пишут везде. Практически везде. Раньше в советское время, вот я наставник, мне давали ученика. Я его 3 месяца обучаю, и мне 3 месяца шла доплата. Мне к зарплате еще доплата шла за то, что я его обучаю. А сейчас такого нет. Да, сейчас да. Ты на работу приехал, ты уже должен знать все, как говорится, раз тебя работодатель взял, как говорится, значит ты умеешь работать. Да, мне утром задание дали, вот такое вот сегодня сделал. Я ее должен к концу рабочего дня сделать. Не сделаю, значит я отстающий. Меня раз в КТО. Спираме в Новосибирск и някой ще ме пита, ама що правиш по переселици и опори в снега по късигащи? Защото мога, бе. Ти що не правиш? Защото не можеш. Продължаваме към Волга. Шахмата, ако е спорт, аз съм космонавт. Не бе, остани шахмата спорт. Ами ти почна от шахмата. Говедото. То ми спори с мене. Абе, викам ей. Абе, аз съм космонавт, бе, момче. Ако искате, послушайте космонавта. Ако не, слушайте. Господин Брейк, вече сме в Самара. На Волга. Да, булката е от Самара, ама не са татуирала като самарското знаме. Някой каже да ти повярваме. Не му вярва, обаче повярваме. Не иска да го правя този видео. Но, слушай ме, Брейк. Аз имам семейство, имам достоинство. Чакам син. След някоя година на сина ми, нещо му пусна да слуша автентичен български, не някакви компютърни боръцки, английски. И ще му пусна Кирил Брейк. Той ще му каже, татко, ти за кого ме караш да играеш шах? Кирил Брейка вика, че шахматисти са някакви стакалца. Че са някакви дрисовци, някакви пикочници. Ти такъв ли си? Аз ще му кажа, не.
Синко, Киро брейка ми срави пикава гаш, че си ми ще каже татко ми тако направи по-право, сега ще му каже нищо си не. Брейка ми каза, закони си седиш на насрания задник и аз ти направих. Не брейк, няма да е бъде. Дебеле иди. Господин Брейк, тук съм на плаж, не да ви плаша. След Сибир, клуб Белия медвед, Самар ми е като кафе Дел Мар в Ибиса. И ти ще кажеш, ма ти пък кога си била в Испания? И аз имам моята испанска епопея. Ага, да. И ето викаш, ще да дойдат имигрантите в Европа и да ни украдат жените. Ами, ако си ню 6,5, жените сами ще откраднат. Не ти трябват имигранти. А ако си единица като мене, ти ще им крадеш жените на афроангличаните. А те ще се оглеждат и ще обсъждат прогнозата за времето. Защото когато си истинска единица, жените ще надушат и те сами ще бягат след тебе, където и да си. Друго е нивото тук. Сега ще ви покажа. Закат тусовка. Сега позари слънце. Топ потенцията се врят, ама аз се доверям, защото Брейко тебе нема и страх, ама булката моя да гледай да си нямам неприятности. Мислех да направя да организирам игри на волята, да им направя 3 месеца в някое поделение, аз да съм старо куче и 2-3 дърти кашика старшини. И да ги вкарам в мизерията там. 3 месеца ще я ги накарам. 45 дена нашата клетва да са и до нова година. Един нямаш да остане. Един! Аз да топъна! Да видиш игри на волята. Те всички го бяхме минали. Бат Киро, пуснал съм малко брада, защото повече от една седмица съм на вакчето. Дебеле иди и вече сме на брега на Каспийско море. Дагестан. Най-машкарската част на Русия, като ти сам знаеш, е сказал. Мъчно ми да го правя този видео, заради уважението ми към тие. Но ти не се спря да лаеш по шахматистите. И когато лаеш в Русия, няма значение дали си в Дагестан или в Магадан, на улицата само ще питат: отвечаеш? Ти ще кажеш: отвечая. И тогава трябва да отвечаеш, защото кажа она да отвечат за свои слова и свои поступки. 9000 км по-късно Дебелия вече е на брега на Каспийско море. Скоро на брега на Черно море и в Велико Търново. Идвам да ти покажа кой лети с хартиено самолетче и кой с екраноплан. Друг е матч. Ей, сега Дебелия се качва на екраноплана и иди! Иди! Чакай, че забравях ключовете за екраноплана. Отиваме сега до базата да ги взема и тръгваме към Велико Търново с екранопланчето. Ей, сега иди. Иди, Дебелия. Опа, господин Брейк. В момента сме на брега на Каспийско море. Махачкала. Промяна малка в плана, защото границата с Азербайджан се оказа затворена. И ето джавкате постоянно, господин Брейк, че шахматисти били с такалца. Да, браво, много хубаво. Ма, той не е спорт, бе. Той с нищо не допомага за твоето физическо и здравословно развитие. Освен да сложиш ни пенджо или ни очила и там. Аз такалце ли съм? Не. Виждам като дагестански орел. Зрение 25 да преведа. Колко далече виждаш ти, аз виждам 3 пъти по-далече. И в момента такова виждаме и това, че иншалла Дебелия иди. От Дагестан за по-напряко към Търново няма през Пхенян. Сега ще видим Дебелия иди. Господин Брейк. Тръгнаме от Пхенян, Северна Корея, с Стар Донган. Севернокорейска бира. Сега с тия хайникенчета. С каперичка не с холандска бира хайникен с GML Malt. С севернокорейските бира ще си изпълнят пред мен като строна. И викат в Северна Корея била забранена западната музика. Моля? Моля? Я пак че не чух. Те не само, че не е забранена, те си правят на Brother Louie кавъри техници. Аха, да. Господин Брейк, че така се забавляваме в Северна Корея. Стар Донган. Ето е, няма телефони, няма джендърчета, няма
Северна Корея, господин Брейк, поздравя. Вечетам принца на Северна Корея, едно котенце ма хареса. Да сложи халка. Корона ден. Окупай се, боец! Ще браниш родината! Вече бачи Кире, не искам да идвам с празни ръце. Велико Търново. Стоя за тебе и за Веско. Ще взема по едно тая донганчи, беречка. Втори налет. Защото бе имате да се попивате, да се попръсквате, докато копая окопа. Не че да се смилиш нещо от мен, все пак ще ме изпитваш, не те? Да видим шахмата дали е спорт или не. Да си дойдем на думата. Но да не идвам с празни ръце. Нося по една биричка. Да се почерпите. Истинска бира. Северна Корея. Да. Ето господин Брейк. Сигурно ви съхранява бирата да не се щупи. С надуваеми тук възглавнички. Между прочим и Хайнекен продават тук. Но корейската бира държи. Защо остава? Весела. Въвлява тук да стрелят ми. Едва ходи в рожденника. Пак с Хайнекенчета може се лега из цяла нощ. Ето е истинска бира. Тая донган. Номер 2. Но това е за... трябва да си единица. Не за двойки. За единици. Номер 1. Номер 1 след бира. Чао, Брейки. Ще се видим и сега едно в Търново. Дебели иди. Спокойно. Поздрави от Пхенян. И да, бачи Киро. Много добре знам, че ще кажеш. Къде си, моето момче? Къде си да те изпитам? Какой Дален Восток? Какъв Дагестан? Каква Северна Корея? Къде си, бе? Викаш ми там, идва убил Дебелия. Къде го и Дебелия? Тук е, бачи Киро. Тук е. Дебелия пристигна. Идвам ти на крак, Велико Търново. Аз съм тук. Ти къде си? И като истински спортист си нося единствено едно сакче с тая донганга, корейската бира. И като един истински спортист, който все още не е достигнал ниво да има спонсори, си ходя с старите екипчета, с които съм тренирал. Сега ще кажеш, откъде те среза? Няма значение откъде е. Може да е от Ветамон до Кезион. Ма аз не знаех. Няма не знаех, бе. Хванал ли се един път на хорото, ще го играеш до край. Мага ще се обърнем хорото. Няма да се обърнем хорото. Няма обръщане, няма спиране. Докато не признаеш шахмата за спорт, няма спиране това хоро. Ако не отговориш, ще съм го за служебна победа. И за признание, шахмата е спорт. Имаш 24 часа да подготвиш шансови инструменти, къде ще копаем окопа, казваш кога, къде. Пращаш ми локация, няма да ти го пращам този видео, няма да го пращам на Веско. То само ще стигне до тебе. И ако се чудиш, то с война ли ми обявява, СВО ли ми обявява, не, нито едно от двете. Повярвай ме, ако ти бях обявил, нямаше да се чудиш. Това е просто едно приятелско предизвикателство. Това е просто една лекцийка. Още не е почнал семестъра. Той беше професор, идва и да се представя. Здравей, здрасти. Но семестъра ще почне скоро. Сериозните лекции ще почнат скоро. Продължаваме с Симеон Милчев. Симеоне, по-рано имах за машкар. За човек, който защитава интересите на беззащитните хора. Но, нещо че изпуши главата. Не знам какво ще стана последните години. Окей, нападаш исторически парк. Не ги знам. Може да са избавници, може да не са. Не съм запознат. Но, с Киро Брейк имаш някакъв проблем. И аз имам. Ето, призвавам го, идваме, ще го решим. Можеш да направиш някакъв дебат. Можеш да го обориш по някакъв начин. Но ти реши да оскверниш най-милото му, най-святото му, майка му, най-близкият му човек на този свят. Жена, която е починала преди 30 години, ти я поругаваш. Нищо свято няма за тебе. Поругаваш неговото семейство, жена му, децата му, внуците му, да ги заплашва всичките, да заплашваш и него.
Не мога да го допусна това нещо. Защото стоя, аз гледам и ми става точно брейка, все едно е цар лъв, Муфаса. И ти си белязания. Остарелия малко вече цар лъв. На ръба на скалата и ти го буташ отгоре. Той вика, ей, няма ли кой да ми помогне? Няма ли кой да застане зад мен? Няма ли кой да ме защити? Никой нищо не казва. Пълна тишина. Даже и Станчо Цановката зяпа там, как съхнеш паковката. Пълна тишина. Аз няма да си мълча. Аз заставам зад Киро, брейка, зад неговото семейство. Той си има син, и аз си имам баща. Но, като Симба, по дух, те призовавам. И в Англия ще кажат, и в Америка ще кажат, че с тая джобна чекия с един пълен чекиджия. Хвърля джобното нощче, стига си штракал, слага ни боксови ръкавици, дигай гарда, те призовавам. 24 август 2024 година. Английски бокс, правилата на Куинсбери. 12 рунда по 3 минути. И понеже искаш да събереш пари за благотворителност, всичките пари ще отидат за някое болно дете по твой избор. Аз понеже не мога да изберем такива неща. Ти ще избереш. Киро Брейка, той ще е промоутър, той ще рекламира мача. Може да ме следят само малко, ама той ще промотира мача и всичките приходи отиват за благотворителност по твой избор. Аз заставам зад Киро Брейка, зад неговата чест, зад неговото достоинство в тази ситуация. Чакам те. Ако има нещо мъжко в тебе, не дей да ме звъниш, имаш номера на Киро Брейка, даже го публикува, звъни му ти, разберете се. Аз ще говоря с тебе само в ринга. Ако си машкар, ако има нещо мъжко останало в тебе, 24 август 2024 година. Чакам те, моето момче, Симеончо. Ще поговорим много хубаво. Ще направим един много обстоен подкаст. Чакам. И понеже искам да съберем повече средства за повече деца, ще призова едни 3 момченца ДДС подкаст. Техният подкаст, тематиките им са сеяни как да се менкаме жените, как да правим тройка, ама да бъде справедливо, с още един мъж или направо с още 2 мъже. И тези тримцата искаха да правят някакъв боксов матч 3 на 3 с някакъв друг подкаст. Но ако ще правим такова нещо, аз ви предлагам примерно 3 на 3. Тоест ние тримата. ДДС срещу друг подкаст. Да! Запиши на тефтера. Окей. Вие сте ДДС подкаст. Сами, Дзами и Петкани. Единият е кикбоксер, бивш, настоящ, нещо бразилско, там се душат мъдята. Вторият е 2 метра катил, уличен боец, непобеден. И третия тренира там нещо си, има много развита дясна ръка. За Петканието говоря. Ние сме брейкаст. Киро Брейка, понеже на години вече. Той ще е само треньор, че той ще лай във ъгъла. Веско ще снима и ще свети. И аз ще се опляскам тримцата, пък вие се менкайте и се тагвайте колкото искате. Става ли? Чакаме и вас, момчета. И последно за сега, призовавам Любо Жечев, така нареченото Тускало. Дават много ясна представа какво ни очаква скоро и в България. Ние може да... Ама ние нека да го направим. Кои ще са първите всъщност? Ние да направим това. Да го направим. Сега, ако говорим за Киро Брейкера, той може би ще иска да ти пошляпа една или на мене, ама... Рози, Киро Брейкера, както ти му викаш, няма да би нито тебе, нито и Любо Жечев, предполагам, че няма да бие. И аз тебе няма да те бия. Поздравявам те, че стана майка. И не дай Боже, ако не се получи семейния живот при тебе и при мене, може да ми се обадиш по всяко време. Няма да се бием, няма да те бия, но ще измислим нещо. По принцип, it's all about the money, honey, така че... Както да е, може да не стане. Но Любо Жечев, Цукалото, Цукало, стига си коментирал всички клюките, седиш там като някаква баба пред блока на скамейката. Клюкарка. Искаш да ходиш по-рано в Берлин, в Беркхайн. Не си трябва, моето момче, Германия. Сега ще покажа. Виж го и този кибрид. Беркхайн. Де ходи до Германия, влез в ринга Цукало. Аз лично ще подпаля задника. Чакам ви всички. 24 август 2024 година. Ма ще кажете, ма не може ли на 31? Не може. Защото на 25 имам сбор на село. Ако ви изпишат на време от болницата и доктора позволява, се добре дошли на сбора на село Войника Ямболско. А с брейка чакам 24 часа за отговор да дойда някъде и да се изпитваме. Чао!